За заключително слово и обявяване темата за следващата учебна година думата беше дадена на декана на факултета професор Петкан Проданов. Уважаеми гости, скъпи лауреати, награждаването на лауреатите завърши седмата учебна година на Обществения факултет. Преди да открия новата учебна година, позволете ми съгласно регламента на програмата да направя съвсем кратък анализ на изтеклия период. Може определено да се каже, че създадените от факултета възможности за следдипломна квалификация на младежта в здравеопазването са вече утвърдена форма за дистанционно актуализиране на познанието. В нея през 1991 година участваха повече от 1000 млади лекари, които чрез кореспондентната система за самоподготовка и консултативен контрол се подготвяха по проблемите на ранната диагностика на онкологичните заболявания. С задоволство трябва да се отбележи, че в конкурса участваха успешно лекари и от най-отдалечените кътища на нашата страна, като се започне от селския здравен участък и се стигне до Обединената клинична болница. Чрез 3 учебни и една състезателна кореспонденции бяха селектирани колегите, които в продължение на 2 дни тук демонстрираха придобитите познания в едно състезание, гарантирано по своята безпристрастност и възможности за реализация. Специализантите не само кореспондираха с нас, но и спореха. Чрез нас дискутираха с авторите на тестовите и клиничните задачи, понякога с чувство на раздразнение, в други случаи с чувство за хумор, но винаги открито застъпваха становищата си и изказваха мненията си. Оценяха и нас по особен начин. Често в плика с връщаните за контролни тестове намирахме пъхната картичка, обикновено с букет цветя в нея, без надпис, като безмълвна благодарност. И ние ви благодарим, колеги. С това поддържахте духа ни да отстояваме на трудностите, свързани с нашата работа за вас. Грижливо и внимателно проучихме препоръките ви от анонимната анкета за следващата тема. Изхождайки от най-често повтарящи се предложения, Деканският съвет реши следващата учебна година 6-тият национален конкурс Млад медик и 4-тият младежки симпозиум да бъдат посветени на темата неотложни състояния в медицинската практика. Надяваме се, че нейният подчертано интердисциплинарен характер ще привлече вниманието на още повече колеги от всички медицински профили, а ползата от актуализиране на познанията в един такъв важен и широк диапазон не се нуждае от изтъкване. От изтъкване се нуждае икономическият аспект на тази форма за следдипломна квалификация, която ангажира интересите на младежта в здравеопазването към повишаване на професионалното им съвършенство, без отказване от работа, и то с стимули, които отново съдействат за професионалният им просперитет. Да не говорим за селективният и характер, който просто изсипва в шепите на здравните ръководства най-добрите, най-активните, най-желаещи да работят върху себе си твърде често и след като вече имат специалност. През всяка учебна година факултетът помага на около 1000 млади лекари да актуализират познанията си по даден проблем, без да оголва работните им места и без да се налага заплащане за това. Или ако заплащаме, за какво и колко? Един безплатен учебник, пощенски разноски и размножителна техника. А какво се получава срещу тази минимална инвестиция? Няма да се поколебая да употребя думата
изключителен за мултипликационния ефект, който освен голямото си значение за здравеопазването, може да се отрази и в икономически единици, ако някой ще даде труд за това. Не зная дали в друг отрасъл, освен в здравеопазването, съществува такава система за професионално усъвършенстване, при която специализантите да отделят от личното си време и то безвъзмездно, за да актуализират квалификацията. Има и друг аспект, който заслужава специално внимание. Това е интердисциплинарният характер на нашите теми. От една страна, с тях влизаме в техните специалности, без да ги подменяме. При една предхождаща анонимна анкета, голям процент от участващите в нашите конкурси отбелязваха, че те са им помогнали при подготовката за специалност. От друга страна, имаме и десетки лекари, които за пети път се включват в тях. Какво означава да сте участвали в 5 такива конкурса? Това е безспорно свидетелство, че сте получили от водещите специалисти в страната компетентна, актуална информация по проблемите най-напред на шока, след това на съвременното антибиотично лечение, артериалната хипертония, исхемичната болест на сърцето, мозъчно-съдовата болест, а сега по проблемите и на ранната диагностика на онкологичните заболявания. Какво е това? Не е ли една системна информационна атака срещу социално значимите заболявания? Като имам предвид, че информацията остарява за няколко години, дори ако последователно повтаряме само тези теми, ще е повече от достатъчно, защото ще се получи една възходяща спирала на познанията, които ще въоръжават с все по-нови и нови възможности младите колеги в борбата им за здравното благополучие на нашия изстрадан народ. И тук, с чувство на гордост за тях, искам да добавя, че този народ, който е единствен в света, чествува писмените си знаци. И в този ден пее: напред науката е слънце, което в душите грее. Такъв народ не може да не преуспее. Неопровержимо доказателство за това сте и вие, млади колеги. Дързайте!